Уважаеми дами и господа, темата е дали има престъпност в България, показна, не показна, скрита, не скрита, явна, не явна, директна, не директна, вербална, не вербална. Аз отричам. Но за спазване на законодателство, за основното спрямо, че ние виждаме, защото и вие знаете, защото и аз знам, там се използва законодателство за основното, не за всяко нещо, защото за всяко нещо са други професии. Те си знаят отговорите, но ако някой ги попита като мене, става неудобно, че съм бил излишен за питането. Но колкото и да е комично, знаете ли колко ми взеха от Столична община, от Добричка община, от държавата на мене, от бизнеса, от Австрия и от Америка? 15 години имам още 5 години да си търпя нещастието. Знаете ли що? За една такса. Знаете ли при каква причина? Стандартна поправка, пък то не се налага това нещо, само екстра допълнително, но то не може всеки да се прави като залудницата, постоянно ремонти там, където си, за всяко нещо, защото те финансовите ресурси ще свършат някога или няма да ги притежават. Това е което исках да кажа. Но трудно е малко хора от общините да разберат това нещо и да са чисто човечни, защото и те си получават своите възнаграждения. И няма такова нещо, нямало ресурс. Има от образователната банка, просто трябва да се гарантира населението за изработването на ресурса и за да може да излезе на печалба или на нула, за да може да не сме на загуба. Благодаря за вниманието.